Отворил си гостилница, а? Интересно. Мога ли с нещо да ти помогна? Не, благодаря ти, Боко. Квак, ще видим тази работа. Ей, гостилничарю, имаш ли тирбушон? Тирбушон ли? Разбира се. И всички видове питиета. Давай тогава. От това фиатче мога да излизам само с тирбушон. Извинете, а как влизате? Не задавай глупави въпроси. С обувалка, разбира се. Момент. Трябваше вместо фиатче да си купя прахосмокачка. А какво имате за ядене? Абсолютно всичко. Чудесно! Донесете ми 3 пъти от всичко двойна порция. Гладен съм като носорог. Слушам. 3 пъти от всичко двойна порция. Значи? 3 пъти двойно. Аха, но с повече подправки. Какво правиш тук, Боко? Нищо. Отвоявам порциите. Няма нужда, Боко. По-добре си върви. Ще ти помогна само за подправките. 2 килограма черен пипер са точната доза за тази чинийка. Ква! Сега Чоко ще види какво значи 3 пъти двойно разлютен носорог. Черен пипет. Още една порция? Ако продължаваш да си правиш глупави шеги, ще разбереш с кого си имаш работа. Давай второто. И нещо за пиене. Ето ти разхладително питие, Чоко. Давай, Чоко. Трябваше да станеш готвач на пожарната команда. Ква! Ако най-после не ми дадеш нещо, което става за ядене, ще ти изям с копчетата и ципа на панталоните. Момент. Сега идва второто. Шницел по милански фламбе. Шницел по милански? Нека бъде по милански. А сега да го фламбираме. Какво е това, което пуши? Да не би да е бомба. Извинете, нещо за десерт? Не. Нахраних се чудесно. Забравих нещо. Да, забравих да ти платя мръсно щъркелче. Сега ще си разчистим сметките. Свършено е, Чоко. Станах собственик на ресторант. Хей, гостилничарю! Аз Хасан ибн Хамид, Халпамид, бен Кремид Шах. Има много пари. Иска много яде. Веднага. Шейх дава пари, Боко дава яде. Първо яде, после пари. Шейх иска яде пилав и пие шербет. Този чаршафосан милионер ме съсипа. Откъде да му измисля пилов? Отворо да види багажник. Аз нося всичко пакашник. Ти само изнесеш и поднесеш. Веднага.
работа. Аз съм твоя роден баща. Познай какво ще те уча днес. Може би да плувам? Не, скъпо мое пиленце. Плуват само жабите. Орлите летят. Хами мархавата каламит, трабит, ханди хлоп, рахумдохас, мархамалахал. Ха-ха, давай боко! Vai, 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 Boko! Ha-ha! Dawaj, Boko!